Така, извинете хора. Тук малко изрязано отдолу. Нищо. Както виждате съм в някакъв world. И в кой ли е? Да е. Ами това е в world на сървъра ми. Да, нямам храна, все едно. Ако искате, понеже правя сървър и ми трябват хора, кандидатурите са отворени, казва се така, KS Gaming. И сега ще ви кажа, нали, какво ви трябва за кандидатурата. Трябва ви минимум 2 постройки. И, добре да става, добре една. Минимум да сте на 14 години. Да. Харесвате да играете играта, което е най-важното. Не е задължително да снимате. Така. Наистина не е задължително. Също така, аз трябва да кажете всъщност откъде сте. От колко време играете играта. Но, защото ако кажете 2 дена или 5, няма как ви приемам. Дори да сторите хубаво, понеже вие не знаете. Вие дори да знаете всичко за играта, но няма да имате скилове. Няма да имате практика. Окей. Така. Да. Трябва постройката да ви е хубава, няма значение в какъв стил е. Наистина може да е във всякакъв. Но да е красива, нали, или просто да ни харесва на нас. Всъщност ние двама човека ще проверяваме. Няма да сме повече, понеже... Нали, аз имам хора за сървъра, но мисля да сме двама, понеже се познаваме от отдавна, виждали сме се и така нататък. И да, се знаем добре. Какво друго? Сървъра не е премиум. Момент. Да, виждате. Виждате, нямам и иконката. Да. Сървъра за сега аз ще го хоствам. Но ако се съберем достатъчно хора, трябва, в смисъл, ще намерим начин и ще трябва да го хостваме. В смисъл всичките да даме примерно по 2 лева на месец. Нали, защото не мога аз вечно или някой друг да го хоства. И да. Просто защото невъзможно и трябва да се съобразяваме с, нали, с хостера и така нататък. Или той да се съобразява с нас и да. Което е много гадно. Да, това беше от мене. Надявам се да пращате кандидатури. Аз всъщност забравих да кажа, кандидатурите не става. Сподели екран не става. Снимки също не става. Трябва да снимете клипче и да го качите в YouTube. Това за дали е качен в някой друг сайт, примерно в Dailymotion или в VBox, няма значение. Просто трябва да го има в интернет някъде, без да го тегля. Ами просто да го имам готово клипчето и да го изгледаме, нали. Така. Да, Майнкрафт ще ми крашне, но все едно. Не знам дали казах, но трябва наистина да се на минимум 14 години. Хората в сервера, които са на 14. Има само проточетка ми, тя е на 13, но след 2 месеца прави 14 и да. И Майнкрафт ми крашна. Момент. Да, изобщо целият ми компютър ще сигурно май крашна, защото не съм го спирал от няколко дена. И е съвсем нормално, наистина. Да. Спрям играта. Окей. Това беше от мене. Можете да пращате кандидатури. В смисъл да ги поствате отдолу в описанието. На линковете. Не, всъщност не. Линковете ги пращате налично. Не в описанието, защото все пак, ако сте ютубър или нещо такова, ще си един вид ще си рекламирате канала. Може да пратете на имейл, отдолу в описанието ще го сложа. Или налично в YouTube, или в Google+,
Да, ще сложа линкове. Да, може да пратите там. Наистина, надявам се да ми пращате хубави кандидатури. И хора, само да кажа, ако които ги приемем и не играят, просто ще ги махнем от сервера, понеже в смисъл, само ще вземат мястото на някой друг човек, който може да влезне. И да, имаме места за всъщност за 8 човека или за 10. Да, както в смисъл, зависи колко хора нали направят. Но да, има място за 10 човека, можете да пращате. Но не е задължително, примерно, да ги запълнат тези места, смисъл, да са запълнени като ги, например, баш 10 човека, може да са по-малко. Но може и, примерно, да са малко, да са 11, защото, примерно, ако има наистина някой много добър, примерно, може да го приеме или, примерно, да махнем някой друг, който, примерно, пак ни е харесал, но не е чак толкова добър и не знам. Сега ще се склен предвид. Това беше мене. Това е от малкото информативно клипче. И до скоро!